Истинското лидерство не е в това да останеш, а в това да създадеш тези, които ще дойдат след теб. Уважаемо жури, скъпи гости, учители и приятели! Темата на тази годишна иновативна седмица е мечтай, работи, постигай. Но как се мечтае така, че мечтата да не угасне? Как се работи така, че трудът да вдъхновява? И какво означава наистина да постигнеш нещо? За нас постижението не е само резултат. То е процес, в който всяко усилие, всяка грешка и всяка малка победа водят напред. А най-голямото постижение тази година е, че успяхме да създадем не е просто проект, а кауза. И най-важното, успяхме да я предадем. Това е последната ни година като участници в иновативната седмица. Затова ние, учениците от 11-ти Б клас, избрахме да оставим следа, като предадем всичко създадено от нас на 9-ти Б клас, който ще продължи делото ни. Нашата история започва с мечта да запазим, популяризираме и обгрижим едно уникално природно чудо в сърцето на Кърджали – Чаповата колония. Но още по-важна беше нашата цел да направим тази мечта устойчива, да не е просто проект за една седмица, а идея, която се развива и живее дълго след нас. И така, вдъхновени от истинската същност на иновацията да създадеш и надградиш, ние решихме да бъдем онези, които предават факела. Целите на проекта ни тази година бяха амбициозни, но ясно формулирани. Първо, да работим за получаването на статут защитена територия за Чаповата колония. Второ, да подменим старите указателни табели и да улесним достъпа до мястото. Трето, да информираме хората в града за съществуването на колонията и за необходимостта от нейното опазване. Последно и най-важно, да обучим и подготвим учениците от 9-ти Б клас, за да продължат това, което ние започнахме. Започнахме с обучението. Предадохме цялата събрана информация на нашите приемници, както за Чаповата колония, така и за другия ни проект Амфитеатъра в училищния двор. Научихме ги как да работят с програми за 3D моделиране, какво вреди и какво помага за съхраняването на чапите и как се води устойчив екологичен проект. Започнахме и възстановяването на по-стар обект, част от училищното пространство, което искахме да преобразим. Събрахме оферти за изработка на табела с логото на училището. Проведохме разговори с общината за озеленяване и възможност за финансиране. Засадихме рози и люля за по-приветлива, пъстра и жива атмосфера. По отношение на Чаповата колония, организирахме среща с госпожа Геофида Мустафа от община Кърджали. На нея стана ясно, че пътят към обявяване на колонията за защитена територия е дълъг и изисква постоянство, документация и сътрудничество. След тази среща запазихме нова, с един от заместник-кметовете, която ще се проведе идния вторник. Кандидатствахме и по външен проект и с гордост може да споделим, че сме на финалната права. От 74 кандидатстващи, нашият проект стигна до финала. Средствата ще използваме за изработка на информационни табели за новия мост. А това е видеото, с което кандидатствахме. В клас на езикова гимназия Христо Ботев, град Кърджали, и сме тук, за да ви представим едно уникално природно богатство в нашия град, а именно Чаповата колония, която е единствена по рода си на Балканския полуостров и в Европа. В нея гнездят 5 вида чапови птици и над 45 вида боголюбиви птици. Колонията възниква първоначално като дом на нощната чапа още през 90-те години на миналия век. В тези маркански дни, в които чапите от колонията все още не са се завърнали от юг, атракцията са лебедите, които очакват потомство и мъчат яйца за гнездата си. На новия мост на река Ажда, който е на брега на колонията, има указателни табели за обитателите им, но те са много стари и изхабени, непривлекателни за преминаващите хора. Освен това, част от информацията, записана на тях, е неточна. Чаповата колония не е защитена територия, а към този момент много малко хора още знаят какво всъщност представлява тази територия. За тях това е една заблатена местност, където спокойно могат да изхвърлят отпадъците си. И в момента тя е осенена с боклуци. И битови, и строителни. От двете страни по крайбрежие
провеждат сватбени тържества. Използването на фойерверки от тези заведения нощем също е голяма заплаха, особено за мътещите птици от колонията. Знаем, че все по-активна идеята животните да се защитават и изучават в естествената им среда на живот, а не да се създават изкуствени зоологически градини. Тази територия е уникална естествена зоологическа градина в центъра на града. Според нас, популяризирането на колонията сред нашите съграждани ще допринесе за нейното опазване. С финансовата помощ, която осигурявате, искаме да изготвим информационни табели и брошури, на които да запишем актуална, интересна и точна информация за обитателите на колонията, за да могат да бъдат нашите съграждани по-информирани за важността и да знаят как да я опазват. Създавахме 3D модел на тези табели. Всяка ще съдържа QR код, който води към нашата онлайн страница, пълна с информация за птиците от колонията. А за да постигнем до повече хора, преведохме съдържанието на 3 езика – английски, немски и турски. За по-здрава научна основа на нашата кауза предстои да се свържем с експерти от БАН и от орнитолози, както и с преподаватели от биологическия факултет на Софийския университет. Тяхната подкрепа ще ни помогне не само да защитим проекта си, но и да убедим институциите в необходимостта от защита на колонията. Поставихме чаповата колония на картата, буквално. Създадохме Google My Maps и карта в MapMe с маркери, видеа, текстове и QR кодове. Така, всеки турист, който използва Google Maps, ще може да открие и това естествено богатство на Кърджали. Освен за опазване, мислим и за превенция. Запознахме общината с вредата от пиротехниката, особено често използвана при сватби и празници. Изготвихме модели на табели, които информират за негативния ефект на шума върху животните. И още, предложихме създаване на луксозни сертификати за отказ от употреба на пиротехника като алтернатива и мотивация за младите хора. Вместо фойерверки, дарение за новостроящия се приют за кучета. Всеки от нас е вложил сърцето си в този проект, но знаем, че истинското лидерство е не да останеш завинаги, а да подготвиш онези, които ще продължат. Ние, учениците от 11 Б, предаваме нататък не само знания, а вдъхновение. Благодарим ви!